чуем мечтата? Преди мечтата, госпожа Иванова искам да ви поздрави, да поздрави родителите. После ще ви пеем мечта и ще се направя господин. Много се радвам, че тази година бях с вас. Мисля, че взаимно аз получих от вас уважение, вие от мене. Зачитали сме на всяко дете авторитета и вие моя. Лоши неща не са ставали и дано да не стават. Днес е много вълнуващ ден, особено за вашите родители. Такива неща ви предстоят още и след 3 години, после след още 5 години. Дано да сте живи и здрави, вие и вашите родители, все така добри, усмихнати, много интелигентни, каквито сте си, за да успеете да покорите всичките върхове, които стоят на вашия път. Те не са много, повярвайте ми. Най-труден е житейския път като цяло, но учението е една голяма част от него и аз ви пожелавам вие да имате силите за това, вие и вашите родители най-вече. Да помагате на вашите братчета и сестрички, да помагате в къщи много, да слушате много през лятото и да растете живи и здрави, което е най-важно за всички нас. Пожелавам ви на добър час. Сега госпожите и те да се сложат шашки.